Здравейте отново! С това видео ще ви науча на един метод от методиката за закона за привличането, която съм създал, чрез който може да изкарате пари или да сбъдвате друго ваше желание. И така, ако искате да спечелите някаква сума пари, например 10 000 лева, си написвате на хартиен или електронен носител, примерно изречението 10 000 лева идват при мен, като може и да използвате, като това изречение всъщност може да го ползвате за това да правите утвърждение, но в случая за целите на този метод няма да правите утвърждения с това, което сте написали на хартияния или електронния носител, а именно въпросното изречение 10 000 лева идват при мен, а ще го използвате, за да запомните възможно най-детайлно как сте направили записа, как сте изписали това изречение, и ще се мъчите няколко пъти на ден да визуализирате в съзнанието си възможно най-подробно за това как изглежда записът на това изречение. И по този начин може да направите така, без да разберете, без да усетите, че подсъзнанието ви да генерира в съзнанието ви мисли, които да създадат усещането за това, че ще спечелите тези пари, и без да се усетите как съдбата ще ви донесе това, което искате. Въпросът е нещата да стават непринудено, защото само тогава работи закон за привличането. Всичко останало са пълни глупости по темата. Тази техника може да я ползвате и когато ви дойдат някакви лоши мисли, да ги неутрализирате, които могат да предизвикват съмнение, притеснение и страх, че няма да се сбъдне някакво ваше друго желание или че ще ви сполети някакво друго нещастие. И когато връхлетят такива мисли, просто се опитвате да си спомните, да визуализирате в съзнанието си възможно най-подробно как сте изписали с какви букви, въобще в пълни детайли, начинът, по който сте изписали това изречение, независимо дали е на хартиен или електронен носител. Трябва все едно така да си го припомните, все едно го виждате пред вас и го четете. А ако изпитвате затруднения да си припомните как изглежда написаното изречение, с което по принцип може да правите утвърждение, просто поглеждате, за да си припомните това, което сте написали на електронния или хартияния носител, и така ще успеете да си припомните как изглежда детайлно, и за да може да си го визуализирате в съзнанието. Правете и не мислете, резултати ще дойдат. Благодаря.